Грижа, за която съм споменавал и преди, там са назначени и се възпитават и отглеждат 30 деца, 30 приемни семейства, деца изложени в риск, които са изведени от специализирани институции или от семейства с рисково поведение на биологичните родители. Вторият проект е обучение и заетост на младежи до 29 години. Там вече още от 8 април са назначени 80 младежи, които работят за срок от 6 месеца в различни подразделения на община Видин и успешно върви проект. Следващия проект е Независим живот. Там се отнася, той е по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Община Видин е кандидатствала и одобрен проект и е стартирал от 1 юли. Там стойността първоначалната е 499 000 лева. Знаете, че по този проект останаха около 6 милиона и община Видин е одобрена с допълнително 375 000 лева, където ще даде възможност вместо личните асистенти, домашните помощници и социалните асистенти и 100 потребители да се разшири обхвата. При подадените 350 молби ние очакваме над 150 потребители да обхванем. Тоест приблизително към половината, а може би и повече от половината. Като приоритетно ще дадем възможност на домашни помощници и социални асистенти, за да може да се отгрижат по двама или повече потребители, за да останат по-малко от лицата, които са кандидатствали по тая програма.